Здравейте, аз съм шеф Миро и днес ще сготвим едно универсално мезе за всеки един сезон. Черен свински дроб, като го нарежем на парченца, запържем го в тиган с малко брашно, смесим го с задушен лук с пипер и след това на фурната прибавим малко кашкавал и като се запече става едно идеално мезе. Ако музикалните ни рецепти ти харесват, абонирай се за канала, остави един лайк и напиши в коментарите коя искаш да е следващата музикална рецепта. Кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Лука и пипера също нарязваме, дроба в прясно мляко накисваме, един час да почине, обвалваме кон брашно, готов е за пържене, на тигана го хвърляме, ще стане чудно ядене. Свински дроб с лук и пер, кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Свински дроб с лук и пипер, кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Свински дроб с лук и пипер, кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Лука и пипера също нарязваме, дроба в прясно мляко накисваме, един час да почине, обвалваме кон брашно, готов е за пържене, на тигана го хвърляме, ще стане чудно ядене. Свински дроб с лук и пер, кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Свински дроб с лук и пипер, кухнята ни е весел ден, ще го готвим, ще го печем, всички заедно ще го ядем. Свински дроб с лук и